Пазарният лидер в Европа за производство на автоматични гаражни врати за дома и индустрията, германската компания Хьорман, направи презентация в Стара Загора. Официален дистрибутор за Старозагорска област е фирма Автоматика Делис с управител Алексей Петров. За Хьорман качеството е важно, че всички компоненти на вратите и задвижванията се разработват и произвеждат на място и 100% са съгласувани помежду си, както и тествани и сертифицирани по отношение на безопасността от независими оторизирани институти. Продуктите, които предлага фирмата, отговарят на очакванията и изискванията на клиентите. Вратите с въртеливо постъпателен ход на Хьорман се нареждат на първо място в Европа. Секционните гаражни врати се отварят вертикално и са приложими за всякаква форма на гаражния отвор. Без да излизате от колата, можете да командвате гаражната врата удобно, както телевизора си, с дистанционно управление. Автоматичните плъзгащи се врати, които гостоприемно посрещат клиенти в магазини, ресторанти, бистра, банкови, обществени институции, стъклените плъзгащи врати, елегантен завършек на интериора, секционните рулетни врати и штори са част от уникалния асортимент, който Хьорман предлага. Независимо какъв е обектът, стандартно хале, архитектурно бижу, уютен дом или обществена сграда, вратите на Хьорман са подходящия завършек и елемент, който хармонира с вашите очаквания. 29 типа врати, невероятна гама от технически решения, модерен дизайн, безопасност, достъпни цени, професионален монтаж и надежна поддръжка. Това са вратите на Хьорман. Отпразнувайте заедно с Хьорман 75 годишния юбилей на компанията, като участвате в томболата, в която се разиграват врати Micromatic 75. Участието е съвсем лесно, необходимо е само да попълните талон от брошурата и да го предадете в офиса на Автоматика Делис.